месец Юли в Тоби откриваме нови възможности за своите клиенти и абонатите на БТК. Вече ви предлагаме още един начин да закупите високоскоростен интернет или да платите сметката за домашния си телефон. Възползвайте се от новооткритите каси или закупете ADSL пакет до края на лятото и имате шанса да спечелите 5 дигитални камери, 10 GSM-а Samsung C200, 15 MP3 плеера Samsung и 100 броя аксесуари за телефони. Очакваме ви на касите на БТК в най-близкия до вас магазин от веригата. Тоби, да бъдеш мобилен!